Група Торнадо, заедно с още музиканти, направиха един благотворителен концерт, за да помогнат на едно момче, Сашо, което има нужда от животоспасяваща операция поради своята бъбречна недостатъчност. Дали и вие ще се включите в подобна кауза, не знам. Сигурна съм в едно. Торнадо го направиха. Здравейте, момчета, в тези трудни времена за всички хора вие се занимавате с благотворителност. Това е добре. Много хора напоследък правят такива стъпки, едни го одобряват, други не. Защо решихте да го подкрепите точно него? Значи Сашо се оказа един човек в някаква нужда, той е на нашите години, едно прекрасно младо момче, както всички виждаме, което просто има нужда от малко подкрепа. Дали сме ние, дали са неговите приятели, надяваме се и ние да станем негови приятели, не заради това. Просто решихме, че музиката, това с което се занимаваме и което ни доставя най-голямо удоволствие, можем чрез нея по някакъв начин да му помогнем. Обръщате внимание хората? Помагат ли тези, които са около вас? Има ли смисъл това, което правите? Надяваме се да има смисъл. Напоследък доста често срещам хора с проблеми, което не е хубаво. И не знам дали не се изпекулира с това нещо, но се надявам, че специално за Сашо хората ще дойдат, ще пускат СМС-и, ще посещават концерти и в крайна сметка да постигнем целта да съберем сумата и да му се присъедини необходимия българик. Трудно ли ти е така медийното пространство да ти обръщат и по радиото върви реклама, че събират пари, да си изпращат СМС-и, че ти обръща внимание точно по този начин и е трябвало до там да стигнеш, че някой да ти помага, за да можеш да събереш пари, за да си по-добре? Трудно е, да. Трудно е да очакваш от хората да искаш, помощта. Не е приятно, когато не мога да разчиташ цяло на себе си, но много се радвам, че страшно много хора ме подкрепят, и познати, и непознати, и това ме прави много щастлив. Имаш ли стимул да живееш и какво ще направиш живот и здраве, като се оправиш първо? Хиляди неща има, които ще направя, но определено имам стимул да живея. Как ще стимулираш хората да гласуват за него, не да гласуват, а да пращат СМС и да го подкрепят и да може повече пари да се съберат? Аз специално съм част от група, тази група създава музика и това е наш достатъчен стимул да се бориме с нещо, което правим най-добре, да му помогнем по всякакъв начин. Торнадо, ще ни зарадваш ли скоро с някой нов готин видеоклип от сорта на предния, защото много ми хареса и чакам и нови неща. Със сигурност, даже може и по този начин Сашо ще ни се реваншира, жив и здрав като участва в този клип. Може би ще бъде едно от главните действащи лица. Желая ви го сърце и ще гледаме какво се случва. Благодаря ви!